И така, здравейте, мамуни, днес играем League of Legends Jungle Kha'Zix. Така, надявам се клипа да ви хареса и нека да започваме. Просто нещо, което искам да ви кажа, че се извинявам, че не... Наистина много се извинявам, че не съм снимал клипа от отдавна. Но просто си изчупих пръста. И то средния. Не си мислете, че съм си изчупил средния пръст за нещо друго. Просто средния пръст е най-дългия пръст. И за това съм си го щупил и така. Сега ще апгрейд на Q-то. Мислих да Q-то, защото ти дава хел. Но Q-то бие демедж, тъй че Q-то ще си апгрейдна. И така, изряваше на бот, Дианата на топ, Ясулото на мид и Ашето нямаме саппорт, тъй като Ашето не можела да играе саппорт, Израел първи зая децето. И така. Израел ще ми хелпил там. И второто, което е Q-то по-бързо се зареже. И така ще апгрейдна W-то. Ще взема един хелт и ще го изчакам да ми се зареди. Докато ми се... Малко ще изчакам. До 500 да ми се зареди. Да. Мислех първо да убия тези малките заради някакъв за един демидж. Ама няма, те не ми беше чак толкова. Сега да казах къде да дал Ю-то си дава хелт. Не знам то така казват, ама не мисля, че... Мисля, че чак толкова трябва. Така. Ще изчакам малко. Ое! Така. Ще изчакам малко. Да ми се зареди. До 400. Не, аз нямам хел. Нищо. Вече ми се зареди. Нямаше начин да хелпа на мида. Без това той взе лошо решение. Ще го нападна. И им даде фързвот, но на Вейгър при това, което не е добре, защото ако фидне Вейгъра, играта свършва. Затова ще хелпа на мида, за да убием Вейгъра първо. Докато той дойде и ще влезе джунглата и ще го оттепя. И така, мисля игрите, които да снимам да са World of Tanks, League of Legends, както вече виждате клипа. World of Tanks, League of Legends, Five Nights at Freddy's, всичките епизоди ще направя нещо като смисъл няма значение. И Five Nights at Freddy's, нали, на всичките епизоди ще ми направя клипчета. За на епизоди имаме всичките нощи. Ще им направя ще им направя клипове. Оп, чай, че тук някой ми изненада. Опа, не оцелих. Не, ще го оставим Джаксон. И ще отида да си взема... Тега как не беше името, няма значение. И така, значи ще си имам Team Fortress 2 с приятел. Team Fortress 2 винаги ще игра мултиплеер с някой човек. Също World of Tanks винаги ще игра мултиплеер с някой човек. Тоест, да. Ще игра мултиплеер
почти всички игри, които ще играя. И това са игрите, които като за начало ще снимам. Да, и Marvel Heroes също, може би. Ще направя няколко клипчета на Marvel Heroes. И така ще се рекламя, защото тук се бихме на топа и малко загубихме време. Но бързо ще го наваксам с KZX. И така, забравих какво ще казвам. И... да, значи... О, не, мид, стигнал to be careful. Идвам на мид веднага, защото мисля, че ще направя дабл. Не знам, хора. Надявам се... Не, той 6 лева, той е трети мога го убия, ама... Трябва да я слудам хелпне, защото... Той е фиднал малко вегара вече и той... не го знам, да, той е 1-0-0. Така, хора. Ясу ми взе кила, както и де, той ще умре. Какво се прави? Няма значение. Обърка не става и след това Джакс го уби, защото е... Вместо да си седи на задника, ходи да късва. Оф, няма значение, хора. Сега имам много време, в което мога да взема още килове. Няма сега за един кил да се сърдя. Така, значи... И ще снимам анбоксинг и влогове, но това е за чак нататък. Това са е в най-близкото бъдеще нещата, които ще правя, които ви ги казах. И да, на Майнкрафт и на Майнкрафт Story Mode, нали? Знаете си ги вие вече това. Вече съм качвал на Майнкрафт. Освен за Майнкрафт Story Mode. Ще кача всичките епизоди, знам, излезнаме четвърти. На четвърти са излезнали. Зная, че са излезнали, просто... да, Олафа мисля, че ще го убиеме, просто иска да дигне 6 лева, ама Дианата иска да дойда. Така че да. Дианата трябва да скочи. Иска да го слоуна. Аз в момента съм по-силен от него, защото... той в буквалния смисъл няма мана. Тоест няма начин да ме убие. Особено... особено Олаф. Той без мана е... не, той си има демидж. Примерно ако си остана много малко и той няма мана, ти му скочиш, не знам. О, отивам на мида, защото мида е много зле. То не е, че само, че има двама, ами то все пак. Ще си пусна това, за да мога да вдигнам по-бързо. Оф, Ясуто, умря, бе! Значи, как го... взимам кюто. Така. Беле могла. Така, ще вземам... просто... о, какво става тук? Израела. Какво става тук? Израела. Повтарям. Не знам къде да помогна вече. Аре, отивам на топа, защото бот се изнесе на мид. Аз ще изнеса на топ. Ое. Още се рекламя да си взема айтеми и бърбър и там работите и това. И ще гангвам вече. По истинския начин. Така, това са главно нещата, които ще правя за година 2016 и ще обработвам вече малко по-добре клиповете си. И така, всяка минала година ще включвам все нови неща, игри, влогове и всякакви работи. За тази година нека просто започнем с игри. И надявам се просто канала да ми харесва
И така. Само не, ще отивам директно при да хелпа. Аре, да, такова. Ще ни напиша да такова. Да, той избяга. Явно е ларнал. Ларнал е хора и ми разбра. Еми, нищо. Не мога сега да се бия с... Не! Какво да взема, бе? Еми хора, да, умряхме, какво направя? Не мога... Въобще някакви... Какво направя? Сега не мога да... Кой е килера? Еми да, Олаф. Той е взел такова. Не мога нищо да направя сега. Аз почти съм взел първи айтем. Не знам, просто как умираме бахти тъпи тигри. Винаги... да ви кажа, играем нормално PvP и това е. Не играем ракет. Просто много ме дразни, че умирам някакси бахти гадно. Така хора, просто ще го върнем някакси. Създавал ли да знам. Ще трябва да направим нещо обаче. Трябва да направя... как ми бъгна, бе, много им... Някак си... Аз цъкам 1000 пъти Q и то не ми го пуска веднага и това ми е бъг някакъв. Следно през цялото време не цъкам Q, а това го цъкам, въобще не е бъг от клавиатура. С това клавиатура не е много стара, но е професионална. Тъй, че била е много скъпа на време, за своето време. Това не знам от коя година, няма значение. Ще си купувам мишка Logitech G502 и така вече. То мишката е най-важна. За тогава няма да ми трябва такова подложка за мишка. Да е по-лесно тя да действа за всякакъв материал. Всякакъв материал става. It's too dangerous there. Пак ли бе? Добре, хора, не иска да му късна, защото той ми късна и не успя да му късна. Не знам какво става с мене. Загубил съм късващите си умения. Аре, ходи. Добре, хора, как ги убивате толкова бързо? Много бързо ги убива. Къде е този, бе? Тям да гагна на топа. Не, ще взема всичкия джунгъл. Тема ни. Еми, зарязвай. Ние ли следа? В какви глупости правя, трябва да вземем трако. Да, значи лаза тук, тея. Прамуска. Какво правя? Значи след това ще е вълна ето, защото скока е много важен. Защото тези крилата да се появяват. Защото... Мисля, че не знаме волвите на Kha'Zix, което не е добре. Ще ми наречете нуче в коментарите. Просто... Както и да е...
Не. Може утре. После. Мисля, ето. Ето и улта после. Пак да, уютото не е чак толкова важно, защото то мисля, че не ти даваше повече хелт. Мисля, че ти дава същия хелт, просто изстрелва повече. Мисъл изстрелва едно такова по-голямо. Май. Смисъл не по-голямо и на по-голямо отстояние. По-широко. Но казах се, готин чемпион няма. Какво да се пазариме. Ай си какви глупости прави това. Най-накрая, дами и господа, взех нещо. Сега нека да се реколне, защото винаги така отнема. Ми го отнема. Този кеф. Така ще взема този айтем. Така. И мисля вече да се връщам. Отивам на мидлен и да почвам да връщам моите килове, които за сега трябваше да съм взел. И той Израела трябва да бъде керафона. Не, той е мъртъв. Някакво... правим, мъртъв е. Защото това даже направи дал кил. Хора не мога да стигна толкова бързо чак до там. Не, мога. Той ако бега там... Той не бяга там, де трябва. Да, вече е мъртъв. Няма си труда, дето го прави. Не иска да му помогна, но той ходи надолу, вместо да ходи към мене. Аз бях тръгнал към него. Не знам. Трябва ми... Свикнал съм със ето дед бахти през скоковете прави, като някаква бълха. Скача казик се направо. Просто, защото нали съм свикнал да ги еволвам и затова. Ще на колко... ето колко е останало. Не, аз стигам да ги убием. Трябва да убием някой, бе, хора. Аре, лата да им скочиме. Какъв е това, бе? Так, кармата. Бие демидж. Не, аз не мисля. Но да, имам чувство, че ако ги нападна... Ако ги нападна, ще ги изпукам от бой, ма мисля, че ще стане обратно. Да. А тя просто тази просто продължи почти 1 час. Тази игра не ме обича. Не ме обича. Тази игра не ме обича. Това е знак, че казвам някаква глупост, но не я изказвам. Просто си я мисля. Просто ми писна, трябва да си изкарам гнева на тях. Просто трябва да си го изкарам, да си го излия върху тях. Но понякога фидваш. Дразни ме. Не ми харесва. Искам да убия някой, просто искам да го размажа. Направо да почна да правя пентикилчета и някакви няма ми късаже. Много добре знам, че той иска да ми късне. Няма ми късне никога. Да бега.
Ото 11 лева трябва да вдигна и аз. За да взема лута. Или да апгрейдна. Да, еволвна, апгрейд. Еволв се наричам, аз го наричам апгрейд. Смисъл еволв. Еволв се казвам, аз го наричам апгрейд. Много са, бе. Ще си гледат работа. Yes! Добре, значи връщам си кила. Не! И умирам! Дианата не знам, аз знам какво прави, бяга. Да, тя ще бяга като е толкова малко, няма значение. Мога да го убия, бе. Я Диана си гледа работа, си умирала 3 пъти, бе. Да, знам, къснах и какво направя. Такъв съм си. Късвам. Ще взема това, защото ми трябва. Трябва да убия какво глътнах, бе! Какво това е? Ужасно е! Ужасно е, бе! Моите мъчения в момента са ужасни. Значи тя тук слагат лардове, даже в момента има най-вероятно. Тям да помогна на Израел, защото това е... This is... Аре бе! Ко става тука, бе? В това, бе? Ко прави? Ти бах ти тази и отстрани и гледа. Репорт Диана Нубс. Казва се Нуб. I like you. И най-накрая. Аре, вече летиме, направо ще ги мачкаме, бате. Аре, сега взимам това Red Buff и ги мачкаме. Ще поводея. Значи ще седя, Мишо. Ое. Идвам аз отстрани, гледам винаги. Никога не мисли, че винаги съм мал, да, винаги. It's too dangerous. Не, бе, си пара. Няма ли някой да набие някакъв демидж, бе? Някакъв демидж за да късна. Не, бе, си пара. Къска. Не ми стигна. Знаете ли ето докъде ще стигне? Купраже! Майки пъкче. Не! Как умрях, бе? Не припадам. Минута на... Както видяхте на Олаф е много нубски. Но сега тези, които са 10 от левел от другият им ще ги мачкам. Значи ще мачкам Вегара и ще мачкам кармата. Тоест, ако ги смачкам, ще мога да взема по-горни левел. Да, той без това Олаф е 14 левел. Той е фиднат. Мисля, че тук ще го фиднахме още повече. Тъй, че да.
Той си взел хелт малко. Сега ще отида да го убия, защото ме дрази. Не го убивайте, бе! Как ти дехи, бах ти. Тя кармата май вече 11. Не. Стане да си гледам левела и да си взимам корня. Оф, че... Аз какво го направя, че това умира? О, О, не! Ама г. Не мога просто да... Оф, мразя ги тия нулски чемпиони, В смисъл тя дето стънват. Едно тя дето стънват, нали, стънва и почва да те бият. Нали, скачат ти, почва да те бият, нали, така те станат, те си бият половината хелт и нали, те извяваш, няма значение, какви глупости аз дръм. Просто не мога вярвам, че умрях. Фидваме ги, просто ги фидваме. Дишай. Надявам се да се наслаждавате да гледате какво момче съм. 5-5-3 съм. Тази тройка може да се махне оттам. О, е! О, е! О, е! Гледайте ли са? Иска да направя друго нещо. По-яко. Ето, това гледате ли са? О, е! Какъв демидж. Но все още не е фулно. Тъй че... Мебе. Той вече умря. Бумчика. Бумчика. Оф, аз не съм взел нито един път дракона. Въобще не съм добър джунгъл. Зная това. Зная го и го чувствам. Сега ще отмъстя на Джак. Чухте ли, хора? Ще му отмъстя. Не ми пука да умирам, да такова ми трябва да му отмъстя. Трябва просто да му отмъстя. Да! Ох, не знам. Не знам, хора, просто аз го претрепах, да си вика направо, той си беше мъртъв. Мъртвец си беше. И той изведнъж ми стана и ми скача. Не, това са нубски чемпиони, просто едни от най-нубските чемпиони. Просто той аз го набивам директно, направо ще го размажа. И това... Пах ти... Не разбирам, просто... Да, знам, това дедо го знам какво си е взел. Взел ти е набутани 1000 демидж. Джакс е нубски герой, просто нубски герой, чемпион. Просто не може ти да го набиеш половината демидж, над половината да го биеш и той изведнъж да ти скочи, да те стъне и направо да те пребие. Това е много гаден чемпион. Бах ти! Писна бе! Това Джаксон много ме дрази, я го гледайте! Това е някакъв... Няма му убие! Няма стане! Ай, той вече 15 лева, няма начин да го убия. Та, дефенд. Джакса! Какво прави той отново? Някакви глупости. Някой трябва да ми помогне да го убием. Да, това верно е. Духите на правилните матчи. Хора, сгубили сме тази игра. Но без това тази игра исках само да обясня
Кой казал, бе? О, майко! Добре, виждате ли го, какво прави това? Не знам, той си е взял някакви супер айтеми. Първото, което е, явно знае какво да билда на Джакс. Второто, което е, Джакс е просто нуски герой, не знам, той е фиднат на всичкото отгоре и... няма значение, просто сега съм се... Не знам, хора, просто нямаме начин да спечелим. Ние сме им дистройнали един търн, а те направо са им дистройнали от всякъде и са Хемера подбива на бот. Загубили сме тази игра, ние не можем да им отдържим на атаките. Просто Джакса е виновен за всичко и Олаф. Те са много фиднати и много нубски герои. Просто това са нубски, за какво направя, че умирам от тях. Да, няма значение. Хора, загубили сме играта без това. Няма смисъл да играя, ако и знае колко. И не е заради геймплея, просто исках да ви обясня какво ще правя в моя канал. И така, надявам се канал да ви хареса. И така. Дефиднахме, но нищо. Хора, аз просто това е обикновен геймплей, в който аз не искам да играя чак толкова много. Но се сърда и искам да вземам килове, разбира се. Но не искам да играя чак толкова сериозно. Както по принцип ще правя клиповете, просто исках да ви уведомя какво ще правя като един уведомителен клип.